Здравейте! Днес се потапяме в една от най-влиятелните книги, писани някога за човешкия ум, а именно тълкуването на сънищата на Зигмунд Фройд. Заедно ще разберем как Фройд е успял да разбие кода на нашите нощни видения и най-вече какво разкриват те за самите нас. Нека да започнем с тази мисъл. Защото, нека си го кажем, това е централната мистерия на сънищата, нали? Докато сънуваме, най-абсурдните неща ни се струват напълно нормални. Приемаме ги без никакви въпроси. Обаче, в момента, в който се събудим, първата ни мисъл е: какво за Бога беше това? И тук, разбира се, идва големия въпрос, който хората са си задавали от векове. Дали сънищата са просто случайен шум в мозъка, някакъв страничен ефект, докато той, така да се каже, презарежда, или може би крият нещо много по-дълбоко. Точно тази мистерия ще се опитаме да разплетем сега. Добре, нека се върнем малко назад. Преди Фройд да се появи на сцената с неговите идеи, хората съвсем не са стояли с кръстени ръце. Векове наред те са имали свои собствени методи, с които са се опитвали да разгадаят мистерията на сънищата. Общо взето е имало два основни подхода. От една страна имаме символичния метод. При него на съня се гледа като на една цяла картина, като на алегория. Точно както Йосиф тълкува съня на фараона. Тук всичко е въпрос на интуиция, на прозрение. От другата страна пък е шифровия метод, който е доста по-механичен. Той третира съня като таен код. Всяка една картинка, писмо, ковчег, зъб, каквото и да е, си има точно определено значение, което може да се намери в нещо като съновник. И точно тук се крие проблема, нали? И двата метода си имали сериозни недостатъци. Символичният бил твърде субективен, а шифровият прекалено скован и често пъти водел до абсурдни тълкования. И какво правим, когато сънят е пълен хаос, без никаква логика? Ами старите инструменти просто не са вършили работа. Сцената е била готова за научен пробив. И ето тук се случва първият голям пробив на Фройд. Той изказва една на пръв поглед проста, но всъщност революционна идея. Сънищата не са някакви фантазии, дошли от нищото. Не, те са изградени от суровия материал на нашия собствен живот, нашите спомени. Дори тези, за които си мислим, че сме забравили отдавна. Този феномен си има име – хипермнезия. Може да си го представим като някаква суперсила на сънуващия ум. Той има способността да изрови информация, заровена толкова дълбоко в паметта, че съзнателно нямаме абсолютно никакъв достъп до нея. И Фройд намира един перфектен, просто блестящ пример, за да го докаже. Историята е наистина интересна. Един учен на име Делбьов сънува, че намира две полузамръзнали гущерчета. Той решава да ги спаси и започва да ги храни с листата на една папрат, която расте на стената. И в съня си той знае с абсолютна 100% сигурност рядкото латинско име на тази папрат. Когато се събуди обаче, бил напълно озадачен. Името било почти правилно – Asplenium ruta muraria. Но тук идва интересното. Той не е бил ботаник, изобщо не се интересувал от растения и е бил твърдо убеден, че никога през живота си не е чувал или виждал това име. Ето това е въпрос за $1 милион, нали? Сънят сякаш е извадил от нищото едно много специфично научно познание. Откъде е дошло то? Това е пъзълът, който Фройд трябва да реши. И развръзката идва цели 16 години по-късно. Делбьов съвсем случайно попада на един стар хербарий и там под изсушена папрат вижда латинското име, написано със собствения му почерк. Оказва се, че 2 години преди съня той е надписал албума на сестрата на свой приятел под диктовката на ботаник. Ето го и брилянтното доказателство. Сънят не е измислил нищо ново. Той просто е извадил един отдавна забравен спомен от най-дълбоките кътчета на паметта. Добре, значи вече знаем какъв е материалът – спомените. Но как от тези спомени се сглобяват тези толкова странни и често нелогични сюжети? Тук Фройд се е нуждал от инструмент, с който да разшифрова самия процес. И той го създава, наричайки го психоаналитичен метод, или по-известен като метод на свободните асоциации. Идеята, вдъхновена от поета Фридрих Шилер, е гениална в своята простота. Трябва да спрем да бъдем критични, да изключим вътрешния си цензур и просто да оставим мислите да текат свободно, една след друга, колкото и абсурдни или несвързани да ни изглеждат, точно както се случва в съня, когато, по думите на Шилер, стражите са оттеглени от портите. С този метод Фройд разделя съня на две нива. Първото, това на повърхността, той нарича явно съдържание.
Това е буквално историята, която си спомняме, когато се събудим. Летящи риби, говорещи кучета, всичко странно. Това е, така да се каже, фасадата, ребуса, който трябва да решим. Но под тази повърхност се крие латентното съдържание. Това са истинските мисли, страхове и най-вече желанията, които са предизвикали съня. Това е отговорът на ребуса, скритото изречение, истинското значение, което се опитваме да открием. А самия преход от скритото значение към странната история на повърхността Фройд нарича работа на съня. Това е един вид процес на маскиране. Умът взима една мисъл или желание, което може да е твърде тревожно или неприемливо за нашето будно съзнание, и го преоблича. Преоблича го в символи и странни сцени, за да успее да го прекара покрай нашия вътрешен цензур. И така, събрахме всички улики. Вече знаем, че сънищата са изградени от спомени. Знаем, че имат скрито, латентно съдържание и явно такова на повърхността. Имаме и инструмент за декодиране. Значи е време да разрешим централната мистерия. Каква е крайната, фундаментална цел на всеки един сън? Тази простичка унгарска поговорка всъщност обобщава по един брилянтен начин революционното заключение на Фройд. За какво може да сънува едно гладно същество? Естествено, че за храна. За онова, което най-силно желае. Ето го и него, ядрото на цялата книга. Според Фройд, абсолютно всеки един сън е изпълнение на желание. Да, точно така. Дори кошмарите. Дори най-тревожните и объркани сънища. Някъде дълбоко в тях, добре маскирано и преобразено, се крие изпълнението на някакво наше желание. Добре, но как работи това на практика? Особено при някой по-сложен сън. Нека разгледаме един пример от самия Фройд. В реалния живот той се тревожи, защото двама негови колеги са отхвърлени за професорски титли и се страхува, че и него го чака същото. Но в съня си той вижда единия колега като глупак, а другия като престъпник. Какво е скритото желание, което се изпълнява? Ами много просто. Ако те са отхвърлени заради тези причини, които не важат за мен, значи моята надежда е все още жива. Сънят всъщност успокоява тревогата, като изпълнява желанието му да има основание за надежда. И защо всичко това има такова огромно значение? Ами защото, ако Фройд е прав, сънищата не са просто безсмислици. Те са, може би, най-прякият, царският път към несъзнаваното. Към онази част от нас, която е скрита, но която движи голяма част от живота ни. Те ни показват от какво се страхуваме, за какво копнеем и какви мощни сили се борят вътре в нас всяка нощ. Така че следващия път, когато се появи някой странен, но объркан сън, вместо да просто да бъде отхвърлен, може да се зададе въпроса, който Фройд би задал. Щом това е отговорът, какво ли е било желанието? И така, една мисъл за финал. Интересно, какво ли желание ще се появи в съня тази нощ?